Здравейте от мен, Радостина! Добре дошли в моя канал Направено с радост. Днес няма да ходя никъде, няма да творя нищо, просто ще ви покажа някои находки и красоти за дома, както и предмети, които ще станат бъдещи красоти, надявам се. Подготвихте ли се за 15 септември? Всички ученици, родители, а напоследък и баби и дядовци, които са доста ангажирани покрай учениците. Тази година момичетата или нямат твърде много неща за набавяне, или пък се организирах твърде бързо и рано. Ходих веднъж до мола да взема някои неща и втори път да върна част от тях, както винаги става. Но надявам се и вие сте така, не само аз. Споделете! Но стига излишни приказки, започвам да вадя и да показвам какво има в кашона. Почвам най-отгоре, каквото хвана. Това е много интересна находка. Нарича се Mustache Cup или Shaving Cup и е специална чаша за бръснене. Тук предполагам е стояла четката или пък сапунчето, а тук четката за бръснене. Отдавна искам да си направя място, в което да изложа на дядо четката за бръснене, някакво сапунче, някакъв кът в банята на село, където ще бъдат изложени някои от неговите неща. Знам, че има рози и цветя, но всъщност е доста старинна и се използва наистина за бръснене. Това е просто подложка за топли ястия, много добре ушита. Ако аз тръгна да я шия, сигурно ще ми отнеме месеци да разгадая как точно са направили тези многоъгълници. И цветовете са много интересни. Мекичко е, двете страни е шито и е ръчно шито. Това бурканче е много сладко, има си капачи и място за лъжичка. Лъжичката липсва, може би е имало, може и да е нямало лъжичка. Английско е, так има много красив пейзаж и пише, че е от горчица. Много обичам такива английски бурканчета от мармалад, от горчица, от такива неща. Има много хубава текстура, напукване на лака. Изобщо много е сладко и ще се го запазя за себе си най-вероятно. Обичам тези кошнички, защото гърбът им е плосък и могат да бъдат закачени на стена или долепени до стена. Идеални са за различни дървени лъжици, различни пособия кухненски, изкуствени цветя, истински цветя, въобще който каквото желае. Не мога да не спася тези буркани. Много са красиви, огромни, интересни. Могат да се напълнят с безброй неща. Made in Italy. Има много красиви детайли. Ябълки. Виждате ли? Много е красив. Не знам колко литра е, но си има и другарче, разбира се. О, тук има пчелен кошер, пчелички, ябълки много красиви. Ще бъде много хубаво, ако се поеди с тебеширена боя и след това се така пришкурят или изтъркат детайлите, за да се виждат, но аз не би го поядисала. Прекрасен е, ще си го използвам. Пак има същата капачка, много красива и би бил много красив с мед вътре, особено след като има пчелен кошер, пчелички. Поредната овална черна рамка за снимка. Освен за снимки, може да бъде и прекрасна рамка за различни видове изкуство, за гоблени, за микс медиа, трансферни стикери, въобще безброй са опциите
И винаги, когато ги видя, ги вземам, защото за да имам под ръка, когато ми хрумне някоя интересна идея. Няколко тривиални неща. Харесах се тази цетка за мен, защото има навсякъде дупки и когато я сложа в буркана за пълнене на марината или нещо, има доста дупки и надявам се да не се задръства толкова бързо. Това е много готино. То е за снимка или визитки, но аз мога да го използвам на работа, да сложа цени или някакво описание на нещо. Масивно е, метално е и вятъра няма да го духне. Прекъснах видеото, за да потърся нещо подходящо. И какво по-подходящо от картичка за Свети Валентин? Ето, вижте колко е сладко. Ще го използвам в декора си. Тези дървени ножчета за размазване са много красив декор, особено в различни чаши, стъклени буркани, просто за обем, за интерес, за красота. Много сладка купичка от интересно дърво. Харесват ми шарките. Най-вероятно нищо няма да правя по него, само ще го подхраня с пчелен восък и е готово. Тези кошнички използвам за различни плетени плодове, които майка ми плете. Последния път направих 3 с ягодки вътре плетени, с мъх, дантелка, канапче. Бяха много хубави, имам видео, което може да намерите по-долу в описанието. И се продадоха, така че ми трябва още материал за нови. Тези свещници дървените, това може да се извади металното. Да. И освен за свещник, може да се използва и за някаква основа да се залепи отгоре и да бъде като пиедестал. Тези ретромерителни чашки или лъжички много ми харесват, въпреки че е пластмаса. Аз пластмаса не обичам, избягвам, но те са толкова сладки и са надписани са кое колко съдържа. Това е за 100 мл, това е за 5 мл. Аз винаги се чудя колко са 5 мл, колко са 5 грама, 10 грама. Така че може би ще се ги ползвам за лична употреба в моята кухня. Малко прасенци с дупка. За различни декорации може да се сложат. Може би това е за клечки за зъби. Би било интересно наистина. Трябва да го пробвам. С клечки за зъби и да стои на масата, при слоницата и други такива неща. Още едно телено нещо за поставяне на снимки. Това зайче е метално и пише, че е произведено в Хаити. Не знам от каква материя е, какъв материал, мисля, че е метал, но е толкова странно, като слитък някакъв. Вижте, и е ръчно рисувано. Много ми хареса. Мога да го прикача, тук има дупка, мога да го прикача към някаква дървена дъска и тук да се окача пролетен венец. Нещо такова. За Великден, за пролета. Това е просто чинийка, която наричам Butter Pad. Обаче няма нищо общо с малките чинийки от Ironstone, които са за масло. Нито е толкова старинна, нито е толкова тежка и масивна като тях, но много ми хареса, искам аз да имам нещо подобно. Просто е сладичко да се слагат някакви неща върху малки чинийки. Това е за бъдещи проекти. Тук имам една дръжка за чекмедже, която е в такъв стил.
Това е находката на находките. Обожавам цветни жаби. Това се нарича стъклена цветна жаба, защото стои в кана или в купа и тук се набождат различни цветя. Това става и за слънчогледи, като гледам големината на дупките. Много е красива. All made in France. И започнах да си откривам една по една такива цветни жаби и да си ги пазя за себе си, за своя интериор. Тази галванизирана кофичка е просто с интересна форма и мога да направя някаква аранжировка. Това е старинно бинго. Никога не съм мислила, че ще намеря старинно бинго. И картите му са тук. Тези карти се използват просто като декорация. Примерно, ако това е някаква коледна декорация, понеже присъства бяло и тъмно-зелено, може да се сложи така за фон, нали, отзад. Особено ако присъства цифрата 25, някои я ограждат или акцентират върху нея. И така, чисто и просто за декор. Дървените нещица също стоят тук. Вижте колко е сладко! 28, ето го и 25, много желано. Може да се, казах, ако е за коледна украса, може да се залепи някъде червено, зелено. Не е нужно коледната украса да крещи Коледа, може просто да напомня с цветове, с асоциации. И това, когато го дадох в Google Lens, ми показа, че е викторианска стойка за яйца. Сега пък ходих да търся яйца. Добре, че са изкуствени. Просто за да видим как ще изглежда наистина. Но ето, примерно, може да си ги оставите на плота и ако имате кокошки, да си ги редите пресните яйца. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Надявам се да ви е било интересно. Разгледайте и другите ми видеа. Натиснете лайк, абонирайте се за канала ми и ще се видим следващия път. Чао от мен, Радостина!